За гевречетата са ни нужни 250 грама нискомаслена извара, 3 яйца, овесени ядки без глутен, бак пулвер, сол, риган, чубрица и микс от семена. Разбъркваме 2 от яйцата, добавяме изварата и разбъркваме до хомогенна смес. След това добавяме и брашното от овесените ядки, бак пулвера, солта и подправките. Всичко това разбъркваме. Сместа разделяте на 5 малки топки и от тях оформяте гевречета, като първо притискате топките и след това правиме една дупка в средата. След като сме оформили гевречетата, отгоре ги намазваме с един разбит жълтък. И за финал поръсваме с семена, микс от различни семена. Готовите гевречета слагаме в предварително загрята фурна на 180 градуса и печем около 10-15 минути. За още по-добър баланс добавих няколко листенца айсберг и чери томат.